Вържи това. Чуваме ли се? Здравейте на всички, аз се казвам Станимир и леко съм прецакан да говоря след Петър Николов, защото той човек говори много хубави работи, но той направи едно леко интро, че трябва да учим React, т.е. JavaScript и че скоро време може админа да мине на JavaScript, така че аз ще ви говоря днес по-специално за JavaScript библиотеката React и за REST API. Казвам се Станимир Стоянов, WordPress developer съм в SiteGround, занимавам се с WordPress от 5 и повече години, може би 6 вече. Активно участвам в WordPress community-то, като организирам различни евенти. WordCamp Варна имаше преди 2 години, надявам се скоро да има пак. Plugin developer, meetup organizer и може би най-важното от всички, баща съм на 2 деца. Не съм пиян, просто така си изглеждам, все още. Сега, нека първо започнем, защото трябва да учим изобщо React и за какво не е този React. Защо да го правим? React е прост и лесен за учене и се използва много, т.е. той навлиза и може би още ще те навлиза. И също така е изключително бърз. Позволява ни, има едно нещо наречено компоненти, които могат да бъдат и контейнери, долу-горе идентично нещо е. Това нещо може да се преизползва много пъти и има state контейнер, който тук съм дал пример с Redux, който ще обясня после какво е, но има и други, които могат да се използват. Какво значи прост и лесен за учене? Ами, той код, не знам дали го виждате много добре, но това е React код, който доста прилича на HTML и на CSS код. Като погледнете горе, това си е CSS от всякъде, като единствената разлика е, че се пише с camel case, а не с тире, както е в CSS-а. Имаме една константа main menu и вътре в нея имаме навигация и лист, които пак също по същия начин, когато пишем HTML, ги пишем по същия начин и там. Имаме един луп, който в JavaScript е същия. Така че ако знаете малко HTML, не малко, ако знаете добре HTML, CSS и сравнително добре JavaScript, можете лесно да започнете да учите React. Също така React е изключително бърз и това е една от причините, които са основни за да го ползваме. И сега ще ви обясня защо е бърз React. Какво се случва? Когато браузърът рендира вашия сайт, той рендира целия HTML и всеки един елемент от този HTML се пази в паметта, т.е. в дома, който дом се пази в паметта. Какво се случва? Когато ние направим някаква промяна с JavaScript, понеже сега е модерно да се правят доста промени, single page applications и така нататък, тези неща ги правим с JavaScript, нали, да не презареждаме страницата. Какво се случва? Този дом се прегенерира наново. Тук добре, нали? Какво толкова има да се прегенерира дома наново? Окей, ако е за няколко промени, които се случват или не са чак толкова големи, но ако имаме огромно количество промени, този дом се генерира наново, което прави нещата, яде от паметта и прави сайта ни бавен. React, какво прави React? React има едно нещо наречено Virtual DOM, което е абстракция на реалния дом. И React какво прави? Имаме 50 промени, които 50 промени вместо да се случат, да се прегенерира на ново реалния дом, те се случват във виртуалния дом. Виртуалния дом казва, чакай сега, тук направих тия промени, няма да апдейтвам главния дом, ще взема промените и ще ги сравня. Е това зеленчкото, което виждате. И той казва, сега, тук имаме тая промяна, реалния дом, вземи тая промяна и само нея промени. И това спестява едни, ако в първия случай имам 50 промени и дома ще се генерира 50 пъти, в втория случай ще се генерира 2 или 3 пъти, което супер осезаема разлика и спестява много ресурси и прави самия React бърз. Примерът, който съм дал тук е с този цикъл, който не е много точен, но
Сега ще се опитам да го обясня. Представете си, че имаме един цикъл, имаме един елемент на нашата страница или много елементи, които имат клас елемент. Циклим ги 100 пъти и им добавяме този клас change, който е за някаква промяна, примерно се случва. Това ще се случи в реалния, ако правим нашето приложение или нашия сайт е без React, това какво ще направиш, дома ще мине и ще се генерира цели 100 пъти, което е бавно. И това е само за един елемент. Ако имаме 100-200 елемента, това означава много цикли, много промени и много прегенериране на дома, което ще ни изяде доста ресурси. Какво ще направи React? React ще каже, окей, тук имам 100 промени, трябва да ги направя. Ще си ги разбия на някакви парчета на по 10, на по 15, той вътрешно в себе си ги знае и ще генерира някакъв div 10 пъти примерно и ще го аплайне на главния дом. Тоест, един първият път без React ще генерираме 100 пъти дома, втория път ще го генерираме 10. Имаме предполагаеми компоненти. Какво ще рече това? Тук съм дал един пример с един бутон, който връща бутон. Не е много точен, но идеята е, че имаме даден бутон, който приема пропартията. Какво се случва? Казваме му бутон, тук ето това ти е текста. И този компонент, като го създадем в React, той си седи в библиотеката. Ние може да си го инкуднем във всички файлове и просто да му кажем, ако си в футъра, текстът ти ще е някакъв футър текст. Ако си в хедъра, текстът ще е някакъв хедър текст. Това като пример мога да ви дам хедърите в WordPress темите. Там, както знаете, имаме си един хедър PHP, който си държи всичките неща, които трябва да се рендират в хедъра. И какво се случва, когато имаме на single PHP, на PHP, PHP, на всички темплейти, ние викаме get header и той си го инкудва там. Долу-горе работата е същата и с преизползваемите компоненти. Сега, както казах, и това е за стейта, Redux. Redux не е точно React, но с него доста по-лесно може да правим нашите приложения. Redux си го представете като една кутия, която първоначално в нея се съдържа всички данни за нашето приложение. Какъв текст е в момента, дали има нещо в нашата количка, в кошницата, дали сме на чекаута, какви неща. И всичко е събрано там. Какво става? Тръгва да се рендира приложението или апликацията. Проверяваме в тая кутия какво точно има и си го взимаме оттам. И спрямо него ние рендираме дали ще рендираме, че количката е празна или количката има два елемента. Кое се случва, когато нещо се промени, да речем пак пример с магазин, отиваме на шоп страницата, купуваме си един продукт и го добавим в количката, удря се един евент, който отива и казва на Redux, тук се промени едно нещо, обнови си данните и ги предай нататък. Какво прави Redux? Обновява се данните, те седят в тая кутия, нали, примерно, и после ги препредава на всички останали. И ето тук един пример. Имаме един компонент, който инициализира някаква промяна, обаче този компонент е свързан с други компоненти. Той тръгва и казва на горния, виж какво, аз промених, тук едно нещо при мен, промени си твоите данни спрямо него. Той обаче е свързан с други компоненти, и в началото е окей да го ползваме, ако имаме няколко неща, но когато нещата, елементите или компонентите на страницата не станат прекалено много, кодът почва да става спагети. Какво се случва с втория пример? Компонентът се променя, казва на стора, виж какво, тук се промениха едни неща, предай там на твоите хора, по-надолу по веригата, че съм ги променил. Стора вътрешно от себе си казва, добре, тук те елементи разчитат на това нещо, чакай ще им кажа аз на тях и те се пререндират. Това е много полезно, когато работим с по-големи сайтове или по-големи апликации, защото не позволява да държим всичката информация на едно място и да я достъпваме от всякъде и когато я променим, тя се връща пак там и се препредава на всички останали. Не е нужно да правим връзки между самите компоненти. Как да създадете самия React App? Темата е насочена за начинаещ, затова аз бих препоръчал да използвате Create React App. Това е един NPM модул, създаден от Facebook, както и React е създаден от Facebook. Много е просто. Инсталираме си този NPM модул и му казваме Create React App, My App, както е тук в примера. Това ще ни създаде една нова папка и в тая папка, т.е. автоматично всичко само ще се генерира, без да има нужда вие нещо да правите. Сега ще се опитам да ви го покажа на живо.
Пускаме го. И какво се случва? Всичко се инсталира само, вие няма абсолютно нищо, нужда нищо да правите. Дайде някакви грешки. Що пък не? Добре, не, забравяйте за това. Да, общо взето по принцип работи, преди малко работеше, но сега, защото сме на сцената и някакви лоши работи са случили на компютъра, не работи. Сега, кога да използваме React, трябва да преценим кога да го използваме, защото не винаги е подходящ да го използваме. Аз лично бих ви препоръчал да използвате React, когато имате малки към средни проекти и когато по-голямата част от работата или от самия application се случва във фронтенда. Или иначе казано, ако имате плъгин, който регистрира пост-тип и това е единствената работа, която той прави, изобщо няма нужда да намесваме React там. Или ако имаме плъгин, който регистрира пост-тип, имаме една сетинг страница, на която имаме няколко опшена, пак няма нужда да ползваме React, понеже React е предназначен за средносложни и по-сложни проекти. Най-вече за големи проекти. Сега. Втори опит. Сега ще ви покажа аз как реших изобщо да се занимавам с React. Това е моя първи проект, който направихме в SiteGround. Това е един плъгин, който като го инсталираш, предназначен е за нашите нови клиенти и такива, които не са се занимавали с WordPress, не знаят как работи, не могат да си изберат тема. И какво прави плъгина? Основната му функционалност, даже по-голямата, е това, което ще видите. Идвате, инсталирате си WordPress, плъгина е инсталиран предварително, имате опция да го изберете или дали да го инсталирате или да не го инсталирате, защото пък имаме клиенти, казват, ама аз не искам всеки път това нещо да ми излиза. Казваме му старт. И чакаме да зареди. Пак няма да зареди. Да, интернет няма. Еми, не ми върби с демотата днес. Може би интернетът, да. Няма интернет, чудесно. Плиз. Повече никога няма да правя лайв демо на презентация. Ето го, чудно. Какво имаме тук? Идва клиента, това е първата стъпка. И това са теми, които той може да си изберете. С теми ние ги съхраняваме на наш сервер. Договорили сме с човека, който е техен създател, да ги ползваме и да ги предлагаме на нашите клиенти. Идва клиента и примерно сайтът, който иска да се направи онлайн стор. Какво правим? Филтрираме темите, които... Да, ако е бавен интернет, затова се случват бавно нещата. Имаме възможност да филтрираме темите. Имаме възможност да ги видим как изглеждат. Зарежда. Това зарежда един iframe, който е сетъпнат на наш сервер. Имаме възможност да ги изберем, да ги разгледаме, да ги затворим, да ги филтрираме пак, да потърсим по тема. Вижте колко бързо се случва всичко, докато го натисна и React самия намира какви са промените и филтрира елементите на страницата. И нещо друго, което иска да ви покажа за бързината на самия React. Така, това са елементите с темите. Както виждате, в момента са 6 теми. Когато го затворя, се зареждат всички останали, които се случва изключително бързо. Когато дойдем тук, се върнем в началото, натиснем бизнес, темите са филтрирани, като самите теми не се добавя някакъв клас hidden или нещо, както го правят стандартните плагини, всичко се случва в React и той работи изключително бързо точно тук. Тук имаме сега едно друго нещо, което иска да ви покажа. Когато си изберем тема, имаме билдъри.
тук ще намеси редукс. Какво се случва? Тая тема работи с тия два билдера, ако се изберем. Тоест, ние натискаме, натискайки този бутон, Select, ние казваме Redux, юзерът избра тази тема, кажи на този поп-ъп, че това е темата, която той е избрал, и той да си провери вътрешно в себе си дали има някакви плагини, които са recommended. Ако изберем друга тема, тук има само една. Тоест, натискайте key бутона, всичко отива в оная кутия, оная кутия, после го праща на този поп-ъп и този поп-ъп проверява дали темата трябва да инсталира нещо или не. Както виждате, всичко тук е, всичко е в за юзера, почти няма никаква, и тук почва да инсталира, почти няма бекграунд, т.е. има работа в PHP-то, но тя не стига до потребителя. Цялото нещо, целият флоу, през който той мина, се случва в фронтенда и на нас там не трябва да е бързо. И това, което аз направих в началото на самия проект, предложих да използваме React, защото беше изключително подходящо всичките тези неща, които ви показах. И взехме решение, нали, ти си човека, прави си го, ама ако не стане, и то за че стана всъщност. Та, преценете си проекта, ако имате нещо такова, което се случва доста за самия потребител, а не в бекенда или в PHP код, може да използвате React. Не и ако е прекалено голямо, не ви го препоръчвам, ако сте начинаещи, да го използвате за прекалено големи проекти. Защото просто ще се сблъскате с много проблеми и ще пропуснете дедлайна. Самия React, той се работи, той е JavaScript, той се работи, компилира се и всичко, което се случва, е във фронтенда. Обаче ние по някакъв начин, защото искаме да направим някакъв плагин, трябва да го свържем с нашата база данни, защото React ще се работи, обаче не може, примерно имаме плагин, който се използва от 1000 или 2000 човека. Ако го ползваме само за нас си, може да хардкоднем в самия React рутовете до REST API-а, които ще си бъдат там, обаче за големи плагини трябва всичко да се случва динамично. Как вземем от базата? Не ползваме REST API. Как работи REST API? Отдаваме един линк и той ни връща един JSON с информация. Как да си направим този линк за нас? Използваме този action, REST API init, който вика един callback, който всъщност е функция. Ето тази функция, т.е. това е кодът във функцията. Какво прави това? Регистрира REST root. REST root приема три параметъра. Първият е, поне аз тук три съм избори, може да има повече. Първият е namespace, който ви препоръчвам, ако правите даден плагин, да го правите един и същ. Вторият е линка, както виждате линка отдолу, това е последната част, т.е. самия endpoint. И третия е параметрите, дали ще бъде get или post заявка. И ако, когато го ударим това, кой точно callback да извикаме или коя функция да извикаме, за да знаем какво точно да направим с тия данни. Сега, понеже сме готини и не искаме да повтаряме код, препоръчваме REST namespace да си го държите в константа или някъде където да може да го достъпвате от едно място и когато го промените на това едно място, то да се променя навсякъде. Тук имаме примерно две полета. На един от нашите плагини има 10 или 15 endpoint-а и това повторение навсякъде не е окей да го правим. Това обзорът, което имаме тук, регистрираме си пак един namespace, който оптимизира картинките, викаме му метод get, защото ние нищо не му пращаме, ние му казваме отиди, клиентът каза да оптимизираш картинките. Какво се случва вътрешно в оптимизацията на картинките? То се случва с PHP код, няма да ви обяснявам. Обзорът методът е get. Ако е post, може да изпратим някакви данни, примерно какво е добавил в количката и така нататък. И нещо много важно, което ви препоръчвам да обърнете внимание, ето това permission callback. Ако не искате да ви пишат в Sucuri, защото на мен не се случи, ползвайте го това нещо. Какво прави това нещо? Това нещо проверява дали дадения потребител има права да извърши тази промяна. Или иначе казано, имате един едитор, който също има достъп до сайта ви, има достъп до плагина, обаче той едитор, що пък той трябва да може да оптимизира картинки. Това е работа на администратора, защото администратор е човекът, който държи сайта или който притежава сайта обикновено. Тук може да си добавяте проверки дали дадения потребител може да извърши определено действие. Сега, всичко хубаво, имаме си REST API, създали сме си endpoint-а, имаме си React application-а,
създали сме си го и него. Обаче ние по някакъв начин трябва да кажем на React Application, на твоят endpoint, както е тук, ето това отдолу, трябва да удариш това, ако искаш да оптимизираш картинките, или трябва да удариш следващото, ако искаш да спреш оптимизацията на картинките. Трябва по някакъв начин да ги свържем и двете. И тук стигаме до WP Localize Script функцията, която свързва скрипт, който е извикан с VPNQ скрипт, както е тук дам са пример с нашия плагин, не знам дали се вижда много добре. Какво му пускаме на него? Един масив, който има REST Base, който го виждате тук, и викаме WP Localize Script, пускаме му хендъла, който е един и същ, когато сме регистрирали скрипта, и трябва тук да е един и същ. Тук му казваме, това ще е Optimizer Data, това така ще го аксеснеш, така се казва тази променлива. И е това ти е датата, т.е. това, което сме дефинирали тук. А и тук може да си дефинирате абсолютно всичко, каквото се сетите. Общо взето, най-важното за нашия React App е да му кажем какъв е REST Base. да си направим едно React приложение. Къде мога да започнем? Създаваме си един клас App. Това е работещ код, който искаме да рендира нашите WordPress постове на една страничка. Изглежда много грозно, после ще го видите, ама не съм го стилизирал. Какво правим? Създаваме си един рендър метод, който рендър метод реално рендира HTML-а после на страницата. В него слагаме един хедър, един параграф и до тук добре. Трябва ни един конструктор, в случая тук ще го направим с state. Това state data, реално там ще пазим постовете, на които ще ни върне REST API. Какво правим? Когато този компонент се рендира, казваме, ето това URL, удари това URL и вземи постовете на страницата, т.е. респонса, който е JSON, вземи този JSON и после го служи в дейтата, който е в стейта ни. То си взима, удари си endpoint, взима си постовете и ги слага в оная кошница, която казахме. Тук в случай е в стейта на компонента, но да не ви го осложнявам, така си го представете. Какво правим тук? Проверяваме дали не е празно, дали случайно пък нашия WordPress няма постове. Ако има постове, минаваме ги през един цикъл и му казваме рендирай ни линка и тайтъла на страницата. Да си добавим един бутон, който оптимизира картинки, точно он е пример, който ви дадах. Пак е долу-горе идентично, on-click event в JavaScript е същия. Какво казваме, когато се кликне този бутон, извикай този метод, оптимизирай картинките. Този метод е също като функцията в JavaScript, който си добавяме. Какво прави този метод? Този метод удря едно URL, както виждате Window, Optimizer Data, REST Base. Това, което го извикахме на WP Localize Script. Съм сигурен дали следващия слайд е тук. Да, ето. Кое има? Optimizer Data, REST Base. Optimizer Data, REST Base. Тоест, тук казваме, вече сме свързали React приложението ни с... казали сме му кое точно URL да ползва и къде точно да удари, за да оптимизира картинките. И той го прави по този начин. И как изглежда страницата ни? Нашите WordPress постове, рендират се 5 поста и отдолу е този бутон Optimize Images. Ако това ви е харесало и нещата ви се струват познати, спрете се при нашата лутка, в SiteGround се търсим хора, така че може да поговорим след толка или когато имате време днес. И очаквам вашите въпроси. Всичко явно е ясно. Здрасти. Това работи ли? Не. Здравей. Ехо. Ами добре. Включах по-силния глас. Благодаря за страхотната лекция първо. Спомена, че се вложил да учиш React с проект, Supply проект. Няма ли си време да... да прекараш малко време да пътеш проекта си, или направо е трябвало да си глубни до дълбокото. Среща ли някакви трудности съм срещал. Като цяло, самия React не е нещото, което използваме. Той се използва с много други с много други различни неща.
Сага Редукс и да, имах доста трудности, но лично аз смятам, че ако, както казах, ако достатъчно добре разбираме HTML, CSS и JavaScript, останалото е да си отворим Google, да потърсим как да направим нещо, да вземем някакъв пример, да си го сложим в нашия, на нашия едитор, да го пуснем, да видим как работи. И общо взето не смятам, че има информация, която не може да бъде открита в интернет, стига човек да има желание. Отговорих ли ти? Други въпроси има ли? Няма. Благодаря ви. Ако имате въпроси или искате да си поговорим за нещо, съм на будката на SiteGround, заповядайте. Можете да се възползвате от техниката на съвременна